Имаш ли така наречените пушачески бръчки? Тоест, ето и тук баркод също им казват тези бръчици. Ако пушиш, тогава няма как да не излизат. Много лесно може да се премахнат с ежедневно да се масажират. Това е част от бокалния масаж и ще ви покажа 2 практики за масаж и една активация на този кръглия мускул тук и ще видите резултат още след 1 седмица. Просто трябва да го правите всяка вечер. Започваме. Първата техника е по този начин. Захващате и след това изглаждате. Хубаво изглаждате целият този мускул. Той вижте как изглежда. Той просто се е натегнал. Той се е така много натегнал. И затова трябва хубаво да се измасажира. Другото, което правим, втората масажна техника, с чисти ръце захващате и вътрешен масаж. Захващате и изтървате хубаво. Не е нужно масло, не е нужно нищо. Просто нужен чисти ръце, чисто лице да го правите. След това правите дълго голямо О, което е абсолютно статично. Широко О, устни върху зъби, активно и просто седите така. О. Това е прекрасно упражнение О, което всъщност активира този мускул, той да си възвърне първоначалната прекрасна форма. Хубавей с мен Десни Делчева и сподели това видео.